Здравейте, аз съм Здравка Бладжиева и в тази емисия ще ви представим някои от най-интересните акценти от първия ден на фестивала Webit 2017 година. В следващия репортаж ще видите кадри от началото на фестивала и откриващата церемония. Amazing to see the world coming to Sofia, the digital capital of the new markets. As the Estonian president mentioned, Europe is becoming second-tier player not only to America but India and China and many other countries now. And although all these it's difficult to imagine that the continent can become again a global leader, we together here in this room can try our best to reinvent Europe's future. Through education, through long-term policies, innovation and cooperation between the private and public sectors. And I'm talking a bit politics, which I hate to talk about because it's full of political leaders here, the policy makers, and of course the tops in the world business. So we need to talk here. We need to build up and to create and reinvent the better future for Europe. Тоест, каква част от дейността ще остава за нашия човешки интелект? Каква ще отива за тези нови и все по-бурно развиващи се устройства?
как ще се интегрираме, как ще се взаимодействаме. Това са големи въпроси. Какво става с нашите чисто човешки ценности? Вижте, дори младите, те съобщуват повече по телефоните. Дори много отношения се губи чисто човешки контакт. Дали ще продължава тази тенденция? Ще има ли някъде някакъв нов поглед по тези проблеми? Аз ще се радвам и съм убеден, че точно тук, на този прекрасен форум, и то в София, в България, са събрани млади лидери, учени, бизнесмени, предприемачи от цял свят. И ще се радвам изключително много, ако търсите отговор на тези въпроси, ако гледате повече в бъдещето, ако се обединявате около общите европейски човешки ценности за мир, за прогрес, така че тези технологии да служат на нас, на човечеството. Столицата ни привлича все повече хора от страната и света и задачата ни е да запазим и да вградим нейната идентичност. Последните години предприемаческата екосистема направи съществен прогрес и сега навлиза в фаза, която стартъпите започват да се радват на устойчива реализация на своите бизнес модели. А междувременно форумът днес за първи път се излъчва с три емисии на английски език и една емисия на български език от Софийска ученическа медия. Това е медия, която е създадена и е организирана от две столични училища, 134-то училище и същите тези млади хора от Националната природо-математическа гимназия. Поздравявам ги и искам да поканя още много училища да се включат в тази медия, която предава на живо. And that's what WebIT is all about. A platform for you to know more, to understand more, to build up. I wish you would see also Bulgaria that is facing its future with open eyes. These brand new young people have been ranking almost top 5 in the world, competing with United States, China, with India, with Russia on the world competitors on mathematics, information and all the others. I wish you would see a Bulgaria that is creating the first and the most efficient ecosystem, and WebIT is one of the weapons. WebIT is one of the platforms for this ecosystem to flourish. And I wish together you and we will be opening our eyes to the new industrial revolution to come. Йорданка Фандъкова, кмет на София, даде специално интервю на нашите репортери. WebIT е под ваш патронаж от 3 години. Какво ви мотивира да продължавате подкрепите фестивала? Вие виждате какво представлява WebIT. WebIT е една платформа, която събира представителите на дигиталните индустрии от цял свят. Това дава огромни възможности за нашия град. София се развива много активно в последните години, най-вече в IT секторите. По няколко причини. На първо място това сте вие. Това са добре подготвените, мотивирани млади хора, които привличат тук инвеститорите. Разбира се, много важна е интернет инфраструктурата, която всички знаем, че в София е добра. По
по тези показатели София се нареди в топ 3 в Европа на градовете с по-стартиращи компании в IT сектора. Така че на трето място бих казала, разбира се, и изгодните и ниски данъци, които държавата осигурява. Това са фактори, които привличат този сектор тук. А това е сектора в икономиката, който позволява най-бързо да се подобрява качеството на живот и стандарта на живот в България. Всички знаете, че работните места, които се откриват в тези компании, са висококачествени. Там заплащането е добро. Това мотивира подготвените млади хора да остават в София, да остават в България, а даже и да се връщат такива, които са получили доброто си образование навън. Как точно Уебит влияе върху новата технологична столица София? Току-що излизам от панела, който за нас кметовете е особено важен. Това е развитието на интелигентните градове. Всички знаем, че в днешно време без интелигентни решения няма как бързо да решаваме проблемите на градовете. Интелигентни решения във всички сфери – транспорт, екология, административно обслужване на гражданите, туризъм, здравеопазване. Няма сфера, в която интелигентните решения да не дават възможност за бързото решаване на проблемите. Така че с всички говорители днес тук, с представителите на големите компании, пък и малките компании, на стартиращите компании, които днес са тук, ние обменяме добри идеи. Вече получих няколко предложения от млади хора с стартиращ бизнес, които са разработили такива решения технологични и ги предлагат за ползването в града. Аз лично представих няколко такива примера от решения, които вече работят в София. И смятам, че по този начин с тази бърза обмяна тук в рамките на тази платформа можем да ускорим развитието на града. Какви планове имате за нова технологична инфраструктура в София и кои ще може да видим в близкото бъдеще? Столичната община създаде своя собствена общинска агенция за инвестиции, чиято задача е да подкрепя, да подпомага бизнеса като цяло и особено малки и среден бизнес и стартиращите компании. Най-вече, както казах, те са в секторите на новите технологии. Това е една възможност, която разработва включително и програми, финансови механизми за такава подкрепа. Ние имаме съществуващи програми в сферата на креативните индустрии, в рамките на програма Култура, а за следващата година планираме да създадем един малък фонд за финансиране на иновативни решения в социалния сектор, особено в сектора за хора с увреждания. Това са много добри възможности, защото в София работят много сериозни граждански организации, които имат много идеи, но имат нужда някой да подкрепи с неголям финансов ресурс, за да започнат. Така че това са само част от мерките, от дейностите, които ни позволяват да подкрепяме такива идеи. Много ви благодаря за интервюто. Пламен Русев, председател и създател на Уебит, също даде интервю на репортерите ни. Искам да ви попитам какво ви накара да започнете Уебит и да го направите това, което е днес. Какво ви накара да започнете това, което вие правите? Предполагам, страст. Знаете отговора тогава. Вярвам, че ако някой може да промени живота си, живота на семейството си, живота на приятелите си, живота на страната си, живота на континента си, то трябва да използва шанса и да го направи. Единственото нещо, което му трябва, е страст. Страст и вяра, че това, което прави, наистина работи. И по пътя, ако види, че той има влияние, тогава трябва да го прави още и още. И да използва най-доброто, което има. Живота е твърде кратък и всяка секунда трябва да си отговаряте на въпроса, направих ли всичко възможно. Не зависи какво правите. Дали пиете вода, дали ядете, дали казвате на някого, че го обичате, дали правите успешен бизнес. Направих ли всичко възможно тази секунда? И ако отговор е да, тогава добре. Но ако е не, работете, за да го направите най-доброто, за да го промените на да. Много ви благодаря за това интервю. Thank you very much for this interview.
Госпожа Фандъкова представи лекция на тема технологии за зелени градове. Как протече лекцията, разберете в следващия репортаж. Тази сутрин кметицата на София, Йорданка Фандъкова, изнесе лекция по темата технологии за зелени градове и как те биха повлияли на София. Тя наблегна на това как чрез технологиите можем да спестим пари и как стартъпите помагат тези планове да се реализират. Който слива и свързва разработените технологии или дори предмет. Някои от подобренията, които ще бъдат имплементирани, включват използването на смартфони за закупуването на билети за градския транспорт, приложения, които да помагат на туристите да се ориентират по-лесно и по-бързо в града. Доставянето на пратки чрез дронове, осигуряването на повече тревни площи и пешеходни зони, пречистването на въздуха. Като заключение тя цитира френски мислител. Идеалният град трябва да комбинира извънградските с урбанизираните удоволствия. Виждаме, е кеп от този проект успя да генерира много интересно време на кампанията си. Доктор Пол Мейснер, вице-президент на политиката за глобални иновации и комуникации в Амазон, представи лекция за целенасочени иновации. Амазон е най-иновативната компания на 2017 година. Най-иновативната компания за 2017 година Амазон беше представена от Пол Минезър. 17 години част от Амазон и отличен с награда за впечатляващи постижения. Той говори за целенасочени иновации, като открои трите принципа на иновациите, включително мания по нуждите на клиента, пример бяха доставките с дронове, и дългосрочните планове, жертване на краткосрочни постижения за осъществяване на бъдещи успехи. Той също така предложи начин едно предприятие да поддържа иновации в името на напредък. Денис Паркинсън от Телеграф Медиа Груп представи лекция за пътешествието на потребителя през творческото съдържание. Телеграф Медиа Груп управлява дигитални и печатни медии. След него Христо Христов от NetInfo разказа на изкуствения интелект и колко важно е инвестирането в него. А накрая Грием Макдоналд от Нью Йорк Таймс разказа колко е важно разказването на истории. Поредица от лекции се проведоха в Блу залата между 15:35 и 16:30. Денис Паркинсън от Телеграф Груп говори за творческото съдържание. Тя сподели как една компания може да управлява стари консервативни печатни медии и все пак да остане значима през новото дигитално време, да произвежда филми, ексклюзивно съдържание и други. Христо Христов от NetInfo продължи с лекция за изкуствен интелект. Той наблегна на това колко важно е инвестирането в изкуствен интелект, тъй като е задължително за задоволяване нуждите на консуматора. Продължи с начини, по които NetInfo интегрира тази технология. Примери са борбата с спама в ABB почтата и предлагането на съдържание в VBOX. Having a great mobile app, having a great landing page, doing an incredible marketing campaign is not enough. Грейъм Макдоналд от Нью Йорк Таймс завърши поредицата като обхвана темата за ефективно разказване на истории в рекламите. Как да задържаме вниманието на публиката чрез комбиниране на интересни истории с добро изпълнение. Той дори направи паралел с тази годишните президентски избори в САЩ, като заяви, че президент Тръмп е спечелил, защото е бил добър разказвач. На Webit фестивала стартъп компании имат възможност да представят продукти и проекти. Йордан Монев имаше възможността да се запознае с такива компании. Здравей, Йордан! Здравей, Здравка! Добър вечер и на вас, дами и господа! Днес мина първият ден на Webit фестивала в София
където много стартъп компании имаха възможността да представят чисто новите си продукти. Една от тези компании се нарича L-Joy Bikes. Те представиха иновативните си електрически велосипеди. Разберете повече за компанията и продуктите им от изпълнителния директор Галин Бонев. Здравейте, разкажете ни малко за компанията ви. Здравейте, аз се казвам Галин Бонев и съм изпълнителен директор на компанията L-Joy. Ние произвеждаме два вида електрически колела. Едните се наричат L-Joy и са с алуминиеви рамки и се произвеждат и продават от известно време. Другият вид се нарича Galax, които са с дървени рамки и са още само прототипи. Добре, разкажете ни малко повече за електрическите колела и тяхната роля. Ние вярваме, че електрическите колела могат да променят нашите градове от страна на транспорта. Вярваме, че те могат да решат проблема с задръстванията и некомфортният обществен... Okay, so what about the... Какви възможности предоставя Galax? Електрическите колела просто улесняват въртенето на педалите, не елиминират нуждата от въртенето. Като винаги можеш да си избереш степента на улеснение. Например, ако искаш да отидеш на работа без да се потиш, можеш да го сложиш на максималната пета степен. Но пък на връщане от работа можеш да си направиш тренировка, като изключиш електрическата система за подпомагане или я сложиш на първа степен. Едно от предимствата ни всъщност е това, че колелата ни използват отворена система, която ни позволи да вградим GPS, Bluetooth и интернет връзки в колелата ни. Ползвайки тези връзки, ние създадохме приложение за телефон, което уведомява потребителя в случай, че някой му открадне колелото. With which you can track your bicycle or you can be notified if it gets stolen. So it's something very important. Това за нас беше важен момент заради броя на кражби по света. Страхотно, благодаря ви много за интервюто. Това бяха част от най-интересните моменти от днешния ден. Следете ни утре на нашия YouTube канал. С вас беше Здравка Бояджиева.